Здравейте, приятели! Правя това видео на живо, за да ви информирам как се процедира с природата на България. И в частност, плажовете след Созопол, най-дългия плаж в България, може би, плажът, така наречения шофьорски плаж, по стария път от Созопол за Приморско. Както знаете, на 3 март аз отидох да направя проверка на плажа Алепо, където се строеше дори и на 3 март. Работници строяха, изливаха плочи, изливаха етажи. След моя сигнал до РДНСК беше направена някаква си бутафорна смешна проверка. И тази проверка не била установила нищо. Въпреки, че аз излъчих на живо видео, което се вижда красноречиво, че се строи не, и не се укрепва брега, а се строят етажи, изливат се плочи, изливат се колони. Всичко това е видно от моето видео на живо. Само че подлогите на Бойко Борисов от Бургаското РДНСК сега явно са направили някаква си проверка, отшли са, пили са кафе сигурно с началниците, почерпили са ги, наяли са със сигурно някъде на някой ресторант, бутнали са им някой рушвет, преди това са им звъннали по телефона от София и са им казали да не ги проверят и съответно проверката е стигнала до никъде. Въпреки, че доказателствата, които аз имам и които аз излъчих на живо и които са видяни около 50 000 човека, въпреки това строежът не е спрян, лъжат ни чрез фалшивите медии BTV и други подобни подлоги, че няма, не били строяли на плажа. Напротив, аз бях там на 3 март и направих проверка и там се вижда красноречиво, че се изливат плочи и се правят етажи. Абсолютна лъжа, поредната лъжа в тази мафиотска държава, на един която се управлява от един мафиот, една мафиотска структура, ГЕРБ, една авторитарна диктаторска партия, явно са дошли просто да измият лицето на тези буклуци, които строят на плажа и не били установили нарушения. Само че сега аз съм комплектовал клипа, който бях направил и той директно заминава за Европейската комисия, за да видят от Европейския съюз тези, които налагат забрани дори за дизеловите автомобили с цел опазване на околната среда, как една държава членка с един мафиот начело управлява държавата ни и застроява бреговете. Унищожава българската природа, може би най-красивия и най-дългия плаж в България, плажът след Созопол, след Дюни. Аз съм изключително амбициран и дори се зарадвах сутринта, като разбрах, че след моя сигнал и след моето излъчено видео на живо, което е видяно от хиляди, около 50 000 човека са гледали видеоклипа, само във Фейсбук, освен от това в Ютуб е гледан няколко хиляди пъти. И в случая тази проверка е стигнала до никъде. Аз не мога да разбера каква е тая проверка за един час. Сигурно са наяли, са напили на някои заведения в Созопол. Получили са намаления за хотели. Сигурно са им дали безплатни купони за почивка на морето при тях. И съответно проверката е стигнала до никъде. Само че ние гражданите не би трябвало да оставяме нещата да остават така, защото виждате в каква държава живеем. Една мафиотска държава, в която има срастване на мафиотските структури, на политическите партии и на медиите. След моето излъчено видео на живо, което е гледано от 50 000 човека, по BTV и по други такива турски телевизии, антибългарски телевизии, които са собственост на хора, които
ограбват българския народ. Изнесеха информация, че била започнала някаква проверка и след няколко часа излезе информация, че тази проверка била стигнала до никъде. Тоест нямало нарушения. Е как да няма нарушения, господин Бойко Борисов и подлоги и сие? След като аз лично бях там на 3 март и излъчих видео на живо, в което се вижда, че никакви укрепващи брега работи не се извършват, а просто се строят етажи. Заварих строителите, всичко това може да бъде видяно на моята страница. Клипът беше излъчен на 3 март, когато аз стоих да направя проверка. Въпреки националния празник, те продължаваха да строят дори и на 3 март. Може сами да си направите извода, дори сега подал съм и сигнал и до агенцията по труда, с оглед да бъде направена проверка дали има заповед за извършване на извънреден труд по време на национален празник, както е съгласно Кодекса на труда. Явно българското законодателство се спазва избирателно, а контролните органи установяват нарушения само когато това трябва да бъде, трябва да бъдат замазани очите на обществото, да бъдат изолирани и смазани малки павилиончета, малки магазинчета, малки фирмички. Но когато става въпрос за подлогите на Бойко Борисов, фирмата, която се говори, че е офшорна касичка на господин Бойко Борисов, Главболгарстрой, която беше държавна фирма и беше приватизирана за жълти стотинки на подлоги на държавна сигурност. И в момента тези подлоги на държавна сигурност строят на българския бряг, на българското крайбрежие, на българския плаж, на един от най-красивите български плажове, може би най-дългия плаж, единственият, може би, останал див плаж, където хората могат да летуват спокойно и свободно. Подлогите на Бойко Борисов строят комплекс, строят хотелски комплекс. Въобще не вярвайте на лъжите, които са бяха тиражени по BTV и другите подобни турски телевизии, че нямало нарушение, било се извършвало някакво укрепване на брега. Аз ви може да видите надолу от 3 март моето видео на живо, както и в YouTube, както и в VBOX, както и в моите страници в интернет, както и моите страници във Facebook, където се вижда кръсноречиво, че се изливат плочи, че се строи сграда, а не се извършват никакви укрепителни работи. Аз съм абсолютно омерзен и ми е много интересно кои са господата, които са извършили тая проверка. Затова сега днес ще подам искане по закона за достъп до обществена информация, за да разберем имената на инспекторите, които са извършили тази проверка днес. И как те са установили, че няма нарушения, след като се строи комплекс, изливат се плочи, строят се стени, изливат се колони и въобще това е доста далече от самия бряг. Не може да става въпрос за никакво укрепване на брега. Всичко това е видно от моето видео на живо, където аз го направих на 3 март и след което явно за да измият очите на строителите са извършили някаква бутафорна проверка, която била установила, че нямало никакви нарушения. Само искам да разберете в каква държава живеем. Това е държавата България. Мафиотска структура. Това не е държава. Затова българите и младите хора избягат. Агенцията напусна държавата да търси щастието си и развитието си в чужбина, а в момента ни запълват с размножаващи се като хлебарки роми, които всъщност създават едно безплодно поколение от престъпници, от едно криминално, девиантно поколение. И всичко това става с благословията на нашите държавници. Така наречените държавници, които не са абсолютно никакви държавници, а са просто едни марионетки. И скоро ще бъде обявено започване на блокада на този строеж, тъй като държавните органи очевидно няма да си свършат работата. След като аз съм представил категорични, неоспорими доказателства, видео излъчено наживо, което се вижда, че се изливат плочи, че се строят етажи и се строи сграда.
Заварих работниците качени на втория етаж на сградата да нареждат тухли. Извинете, какъв е, каква сте укрепени работи, направени на 20 или на 30 метра от брега, в който бряг е изкопан. Какви укрепващи работи на брега говорим, след като този бряг е изкопан? Там няма бряг. Този бряг е изкопан. Там има една дупка, където се строи хотелски комплекс. Това ние няма да допуснем и ще вдигнем шум, ако трябва и до Господ. Очевидно българските медии са подлоги на господин Бойко Борисов и на неговата офшорна касичка Главболгарстрой. Затова не предприемат никакви мерки, дори не са извършили проверка, която установила, че нямало нарушение. Не, нарушение има. Аз бях там, излъчих го наживо и имам доказателства, че не само, че има нарушение, ами не се спазва забраната за строителство на мястото, защото там се строи хотелски комплекс, което е очевидно, очевадно от моето видео на живо, което излъчих след моята проверка, която извърших преди 2 дена на 3 март. Нямам просто... Много съм ядосан, омерзен и гарантирам на тези господа, че това не е края. От тук започват проблемите им. Ние ще затворим този строеж и ще го блокираме. Призовавам всички граждани, които мислят за природата на България, да се включат в тази блокада, която ще бъде обявена скоро на страницата ми. Искам да кажа нещо още. Че групата Запази Корал нищо не правят по въпроса. Моля и те да се присъединят в това начинание да блокираме строежа на плажа Алепо. Надявам се да ни подкрепят, а ако не ни подкрепят, ще докажат, че те просто са поредните назначени пионки, които просто да ни лъжат, че има някакво гражданско общество в България и да хабят енергията на гражданите. Ние няма да позволим на един от последните девствени плажове след Созопол и въобще на цялото българско Черноморие, на един от най-дългите плажове, където всеки, който е идвал на Южното Черноморие, мисля, че го знае, това се плажат след дюни, най-дългия плаж, плажа Алепо, и там в момента се строи хотелски комплекс. Не се правят никакви укрепващи мероприятия. Никакви укрепващи мероприятия не се извършват. Аз бях там и всичко се вижда. Абсолютно всичко се вижда, че се вдигат етажи, че се строят, че се изливат колони, изливат се плочи. И тези плочи, които се изливат, са на близо 20 метра от брега. А този бряг не е естествения бряг, защото там има една изкопана, една огромна дупка. И не можем да говорим за никакво укрепване на брега, защото брегът е унищожен там. Там има една огромна дупка, където е скрит този хотелски комплекс. Скрит е, защото всеки, който мине с автомобила си там, няма да успее да го види, защото там е изкопана една дупка и е скрит този комплекс, където единствено може да се види, когато стръгне по плажа и стигне до мястото. Само че българският народ няма да позволи да му отнемат едно от последните места, където може да летува и да плажува природосъобразно. Няма да позволим Алепо да се превърне в поредния слънчев бряг. Да живее България и смърт за предатели. Не вярвайте на BTV, аз бях там. Изгледайте видеото ми на живо от 3 март, което е на същата страница, в която в момента излъчвам този клип на живо. Изключително съм ядосан, амбициран, омерзен и няма господин Бойко Борисов, обръщам се към теб и че го казвам в прав текст. Няма да се дигне този хотел. Няма. Ще видиш, че няма. Ако трябваше да се борим, ако трябваше да дойда до София, ще организирам огромни протести, ще се включа в начинанията, които са започнати вече срещу теб. Но няма да позволим на Алепо да бъде вдигнат хотелски комплекс. Няма да позволим да бъде отворена кутията на Пандора и това да започне едно строителство до края на комплекса. Това никога няма да се случи. Поне аз, докато съм жив и докато мога да се боря. Направи опит да ме убиеш миналата година на лятото,
но безуспешен. Аз съм жив, здрав и на крака. Няма никога да позволим да се продължи строителството на Алепо, защото там се строи хотелски комплекс. BTV са подлоги на Бойко Борисов, турска телевизия, които мият очите на строителите, на Глав Българстроя, една държавна фирма, която беше приватизирана за жълти стотинки на хора на държавна сигурност, на подлоги на агентура на държавна сигурност. Преди това беше вкарани 400 декара до морето, близо до Несебър, в активите на това предприятие, което уж беше губещо, но в същото време вкараха в активите му 400 декара до Несебър, на самия плаж. И то беше приватизирано за жълти стотинки на агентура на държавна сигурност. И в момента тази фирма се спряга като офшорна касичка на господин Бойко Борисов. Аз съм писал много за това и всичко това може да се види на моята страница в интернет и на моите страници във Фейсбук и навсякъде, където имам профили. Всичко това е обявено. Няма да позволим да продължи този строеж на Алепо. И сега ще разберем имената на тези подлоги, които не са отшли да направят проверка от Редене сега и които ни били установили нарушения и които били казали, че там се било извършвали укрепителни мероприятия на 20 метра от изкопан бряг, на бряг, който вече не съществува, защото е изкопана дупка, на 20 метра от този бряг се вдигат етажи, изливат се плочи. Какви укрепителни работи има там? Тези предатели ще бъдат публикувани с снимките им и ще бъдат, всичко това нещо ще бъде изпратено до Европейската комисия, до президентите на Франция, до президентите на Германия, до президента на Русия, до президента на Съединените щати, до всички официални лица в Европейския съюз, за да видят каква държавна член, каква мафиотска структура има, е член на Европейския съюз. Ние няма да позволим на плажа на Алепо да бъде построен хотелски комплекс. Бъдете сигурни в това. А тази фирма Глав Българстрой в момента ще бъде разследвана до дупка и ще бъде писано за нея от самото и създаване, чрез през приватизацията, през придобиването на активи и през продаването и за жълти стотинки на агентура на държавна сигурност. Ние няма да позволим, защото ние трябвахме достатъчно, но няма да позволим тази подигравка, след като всички хора видяха на моя видеоклип на живо, че се строят етажи, че се изливат плочи. А те днеска учли, били направили проверка и проверката била излязла, че не били строяли. Как да не са строяли? След като на моя видеоклип всичко се вижда. Работниците бяха качени на втория етаж, където се изливат плочи. Това е на 20 метра от брега. Брега не съществува. Брега е унищожен. Изкопана е една дупка. Няма какво да се укрепва там. Брегът е изкопан. Няма бряг. Няма да позволим това нещо да се случи. Господин Бойко Борисов, няма да стане това нещо. Надявам се да го гледаш. Знам, че твоите агенти на ОДАНС и всички ми следят профила. Надявам се да ти докладват и да знаеш, че скоро ще дойдем в Банкя да протестираме пред жилището ти, ако този строеж продължи. Обещавам ти, че още сега тръгвам за Банкя, ако този строеж продължи. Имате една седмица, за да си отмените решението, че нямало нарушение на Алепо, иначе започват ефективни протести веднага и то в София, напред дома ти в Банкя. Това е положението. Няма повече да се разправяме с едни мръсни предатели, които ще унищожават българската ни природа. Аз на този плаж имам стотици спомени. Няма да бъде унищожен. Да живее България и смърт за предатели. Надявам се да ми подкрепите и призовавам групата Запази Корал да се включва в нашата инициатива, иначе ще докажа, че са поредните пионки и манипулатори. Да живее България и смърт за предателите!